Аз съм доктор Даниела Делчева, а това е моята история в бяло. Като всяко дете имах най-различни желания и мечти. Като малка тренирах спортни танци и това много ме вдъхновяваше. Имах огромното желание да стана професионален танцор и да се занимавам с танци, но родителите ми ме приземяваха и така доста често ми наблягаха, че трябва да се отдам повече на учението, отколкото на спорта и на танците. Общо взето не ме оставиха много да мечтая в тази насока, а да обръщам внимание на ученето. Избрах медицинската професия много осъзнато. От една страна, като дете ми беше много интересен сериал "Спешно отделение", което така пробуди любопитството в мене към медицината, към спешните ситуации, към хладнокръвието на лекарите. А от друга страна обаче, в училище, като започнах да уча биология, тя ми стана изключително интересна и отново моите родители имат намесата тук, защото усетиха този интерес и ме насочиха първо към биологията. Записаха ме на курсове по биология и след началното училище кандидатствах в Националната природо-математическа гимназия с биология. Приеха ме там, но противно на логиката се отписах, защото реших, че ще уча език в езикова гимназия и че ще ми е лесно след това да науча биологията и съответно химията и да стана студент по медицина. Не знам дали това беше правилно решение тогава, но не съжалявам за него. В крайна сметка положих необходимите усилия, защото самата аз усетих, че този интерес не стихва и че всъщност това е насоката, към която искам да се устремя. Моето семейство напочита математиката. Родителите ми, техните родители, дядо ми беше и преподавател по математика. В моето семейство най-близките ми роднини не са лекари. Избрах дерматологията и венерологията по малко по-трудния начин. Първоначално си мислех, че ще работя като хирург или ще бъда спешен медик, но осъзнах, че всъщност жената, ставайки майка, се отделя от професията и не може да бъде толкова отдадена, колкото трябва да бъде един такъв специалист. Студентските ми години мога да кажа, че преминаха сравнително безгрижно, защото имах щастието да съм студентка в града, в който съм израснала. Съответно, имах подкрепата на родителите си, имах приятелите си близо до себе си, създадох много нови приятелства и в университета. За разлика от много мои колеги, още от втората година на студентството си започнах и да работя, за да мога да съм малко по-независима от родителите си и да им помогна. Така че, както ми е било приятно и забавно с колеги и приятели, така съм полагала изключителни усилия, за да съчетавам учене и работа. Започвайки да специализирам дерматология, установих, че всъщност тя е изключително интересна специалност и не само естетиката е това, което ми харесва, а целият спектър на диагнози и клинични състояния, които тя обединява. Кожните образования, дерматоскопията, дерматохирургията също са част от моите интереси в тази специалност и всъщност тя като цяло ми хареса много повече, след като започнах да я изучавам, отколкото преди това. Нашата сфера се развива много бързо и това налага ние да сме винаги в крак с новостите. Затова ние непрекъснато учим, четем, търсим източници на информация, обменяме опит с колеги от страната и чужбина и съответно посещаваме множество конгреси, семинари, обучения, за да можем да сме винаги информирани. Принципите, които спазвам в моята работа, са на първо място да бъда честна към пациентите, да бъда искрена с тях, винаги да давам най-доброто, на което съм способна за тях, за да може по този начин да изградим взаимно доверие
и да бъдат доволни от взаимната ни работа. Много млади момичета посещават нашата клиника за консултация. Много често те имат желание да прибегнат към естетични процедури и корекции, но това, което аз винаги съветвам при консултация, е да започнем с грижа за кожата за младите дами. Когато не се налага да нанасяме корекции, да не го правим, да се придържаме към естественото и, разбира се, провеждаме разговор на темата защо искат да направят дадена корекция по себе си. Много често в последно време се случва покрай влиянието на социалните мрежи и на филтрите, които използват всички устройства, дамите да имат нереалистични очаквания за външния си вид. Затова като специалист в естетичната медицина, аз винаги ги съветвам да се придържат първо към грижа за качеството на кожата си и след това, ако е необходимо, да прибягват към корекции. Новите тенденции в естетичната медицина са наистина да се придържаме към естетичния натурален вид на кожата и на лицето и въобще на тялото. Много се налага в последно време колагеновите стимулатори, които действително се грижат за качеството на кожата, поддържат я млада по-дълго време. Също така апаратни процедури за поддържане на доброто състояние на кожата, на стегнатостта на кожата и на нейния младежки вид. Начинът на хранене изключително много влияе върху състоянието на нашата кожа, дори не толкова в краткосрочен, колкото в дългосрочен план. Важно е да не прекаляваме с приема на въглехидрати и така наречените фастфуд или джънкфуд, вредните храни, които оказват неблагоприятно влияние не само на кожата, но и на организма като цяло. Също така начина на живот има отношение към начина, по който изглежда и се чувства нашата кожа. Тютюнопушенето и консумацията на алкохол влияят също така доста неблагоприятно на кожата ни. В сезона на лятото пигментните петна са една тема, която интересува всички. Важно е като начало да приемем в дневната си рутина правилото да използваме слънцезащитен продукт всеки ден. Когато сме на плажа или цял ден на слънце, дори да подновяваме слънцезащитата през 2 до 3 часа. Колкото се може да използваме механична бариера, шапка или козирка, да седим под чадъра в вредните часове от 11 до 4, да не се излагаме на пряка слънчева светлина, незащитени. Също е добре и в ежедневието да използваме слънцезащитен продукт поне за лицето, а през лятото и за откритите части на тялото. И да не прекаляваме с излагането пред екрани на компютри и други електронни устройства. В моята практика имам доста интересни случаи от млади момичета, които идват с родителите си, разбира се, за да направят корекции, искайки да приличат на даден идол, до случаи, в които пациенти в по-напреднала възраст искат драстично да върнат времето назад. Това, което по-скоро искам да обърна внимание, е, че нашата специалност, естетичната медицина, все пак е медицинска специалност и ние на първо място се стремим към това да спазваме добрите принципи на медицината и за това много често се налага да казваме не на пациентите, с добрите намерения да сведем до минимум лошите примери, които виждаме. Извън медицината обичам да прекарвам времето с семейството си, с тях и с баща им. Много често пътуваме заедно, излизаме заедно на разходки извън града, за да може да разнообразим от сивото ежедневие. Обичам да чета книги, но не винаги ми остава време. Въпреки това все още отказвам да се възползвам от удобството на аудиокнигите, защото смятам, че няма по-голямо удоволствие от това да държиш книга в ръце и да четеш сам.
моето послание към колегите е винаги да се придържат на първо място към принципите на медицината, а към пациентите да не се водят от стереотипите и да не забравят, че здравето и естественото е на първо място.